Там живея аз. Началото на Бари. Вкарам да видиш вътре. В някакво. Това е градския плаж на Бари. Казва се Пана и Помодор, плажа на бедните. Тук като се идва и на плаж хората, обикновените хора, са си носили хлеб и домати и се е кръстен хляб и домати се казва. Виж какво интересно име. Да. Айде, кажи го. Също така, това е най-дългото лунгомаре в Италия. Морска ивица. Крайбрежна. Най-дългата крайбрежна улица в Италия е тази в Бари. Тя е много километри, ама много. Като така много, мисля, че е над 20. Само пристанището е към 10 км, което ние сме много далеч. Това... Ни кажи за тия сгради от Мусолини построени. Този стил Мусолини, те са построени при повече от 100 години, към 920 година. Мусолини ги е построил, за да прикриват лошия облик на града, защото отзад квартала Ска Мадолела е бил един много беден квартал и са живяли в някакви бараки, бедни хора. И като са започнали да строят от тук, така са прикривали тази грозна гледка, според него тогава. А какви са стаите вътре? Вътре с коне може да се разхожда. Ще ти покажа после, като се разходим да влезем в някоя сграда. Добре. От това панорамно се вижда целият град. Адриатическия мост. Понте Адриатико. Понте Адриатико. Бари Векия сме. Да видим какво ще ни предложат тук. Това бил най-бавният асансьор. Айде да... И викат, ние сме на третия. Бавният асансьор. На третия етаж ли сме? На първия. На първия. А те са на третия. Вижте сега колко време ще ходим до първия. А те са на третия. Добре. Ето. Още. Първия, един етаж. Още се качваме. Това е един етаж. Но ми е написано. Да, написано, че е бавен. Чакайте се. Тук сме. Опа. Мисля да се върна пеша надолу. По-бързо ще стигна при всички положения. Тук е само стая. Добре. Нищо. Вече разбрах къде е тераста. Това е стаята. Дайте е голяма. Така. Вау, височина. Ето защо асансьора 5 минути прави от етаж до етаж. Тук е сигурно 4, не повече, 5 метра. Виж. Ние сме в пъпа на Бари Веки. Това е? Малко по-различно си го представяха, май. Банята. Това е точно на центъра на Бари. И отиваме да видим, има и тераска. Тераската е най-яка. Буквално ще видиш, нали сключи? Не, снимам постоянно. Височината. Ще усетиш Пак височината. И малка тераска. На тая улица сме. Класическите простори. Най-сетне ги виждам в Италия. Само бях чувала, но не ги бях виждала. И фенерите. Не съм ми показала, че има и тераска.
Обаче къде? Горе. На третия етаж, не на четвъртия. На покрива на сградата. Уа, ето. Вижте бари по един друг начин. Там си простират дрехите, горе на терасата. Не на терасата, на покрива. Защото покривите тук са без цикли. Само на някоя. Вижте как. О, пък иначе сме на центъра, пред катедралата. Така че от тук много лесно може да се разходим по Стария град. Ние сме. И там далече на това. То не е много далече, но се... сега ще го направим. Се вижда морето. И вижте, и при нас е простряно кърпите. Ето отзад. Просторите са на покривите. И е много интересно. Ето това е. Да видиш как живеят италианците. Всичките къщи са стари, сградите и вътре стаите са на по 5 метра височина. Най-малко. Най-малко. Много ми харесва, че точно тук сме взели нещо. Може да усетиш точно цялата атмосфера. Тук усеща се атмосферата на Италия. На Италия. На бари? Не, на Италия. По принцип. Кастело Звело се вижда, та едната катедрала. Там е Сан Никола на много име. Какво ще е? Готино. Но най-много съм впечатлена от тавана. И точно там има паяжина. Обаче, за да се изчисти този таван от паяжината, това значи 3 метра стълба и човека да е поне 1,50. Не уникален. Малко почиваме преди да тръгнем на разходка и се наслаждавам, че сме точно на това място, не за друго, а защото прозорците са един до друг. Тук сме като всички сме едно семейство. Всеки си гледа в стаята на другия. Но въпреки това, имаш някакво чувство на пространство. Не знам как се получава. Това е стаята точно срещу нас. Пак стая. И пътят е толкова тесен. Това е уличка, не е път. Уличката е толкова тесна. И въпреки това се диша. Невероятно. Атмосферата на Италия. Непременно, ако дойдете в бари, си вземете под наем нещо в Стария град. Има много евтини стаи. Примерно тая е 100 евро на вечер, което не е нищо. Защото тая атмосфера не може да се предаде през видеото. Тая атмосфера трябва да се почувства. Добро утро! Атмосферата в Италия, 7 часа сутринта. Не мога да ви я опиша. Това е нещо необикновено, това трябва да се усети. Първото чайче, защото още е рано, и след това бари ни очаква. Нямам търпение да отида в Стария град. Обожавам старите градове, където и да е, и бих могла да живея в Стар град. Лайк. За първ път в Италия, в Airbnb, така да сме били, намирам лайк. Винаги има английски чай. Това банана и грозд. Тук е много ефтино. Идва закуската.
холандците, какво взе за закуска? Аз викам, италианска закуска, викам, и какво викаме пък корнето, нали, круасан. Така ли тук? Викам, идете там, викам, хубава закуска, италианска, кафе експрес. Слушай, пастичото, корнето и гледай. Плодове за 1 евро, 2 банана и грозд. Верно ли? Колко? Викаме така по едно такова за закуска. Я да видя какво се донесва. Корнето, шоколадът не може, ще се жертваш. Пак ли ще се жертвам? Аз това Италия се жертвам. Вау! Ама не и пастичото. Може да не е го издеш цял просто ги опиете. Пастичотото е това от Саленто. От една зона, дето бяхме, типичното вътре с крема, амарена много е хубаво. Добре. Това е типичната закуска за Саленто, а това е корнето. Пак започвам да си облизвам пръстите. Вход на сграда. На мен всичко ми е интересно. Вижте водата, електромери и нагоре вече се качваш в сградата. Това е старата част. Един мотор, пощенските кутии. Всичко ми харесва. Вратите. Тук. Продължавам. Нали разбирате, че ми е интересно абсолютно всичко. Всички моторетки, тритонетки, с тях влизат по тесните улички и докарват плодовете и зеленчуците. Това са ми любимите морски, райските ябълки. Как им казвам? Арански, 2,50. Седем сезон. И цените са окей. И то в туристическата зона. Ето. А бананите даже са по-ефтини, отколкото в Гърция. 2 евро. Гроздото 2 евро. Всичко е по 2 евро, ми се вижда. 2 банана и едно такова грозд 1 евро. 2 евро. 2,50 са. Какво е това? Краставички. Продължаваме по уличките на Стария град в бари. Класическа тераска италианска. Мъничка, пълна с цветя. Ето и вътрешен двор. Показвам ви как се живеят хората. Не Airbnb-тата, ами как се живеят хората. Моторчетата, тераските. А тия найлони, които виждате постоянно навсякъде, е да си за дрехите да не ги вали дъжд. Вижте, всичко е отворено. Всеки може да влезе. Тук обаче никой не влиза. В смисъл, никой не взима нещата. Вратите са им отворени. Аз забелязах и вечерта, че вратите са им отворени. Никой не влиза, никой не те закача. Гад спокойствието. Сега ще видиш мощите на Сан Никола, това е. И колкото повече се приближаваме... Това си е центъра, но колкото повече се приближаваме към катедралата, толкова повече магазинчета има. На Падре Пио. Той един светец е право чудо. Има една много интересна уличка. И там в дъното се вижда Падре Пио, мисля, че така се казваше, светеца, който е правил чудеса. И сега ще видим. Това е в уличките, не някъде на друго място. Сан Пио. Падре Пио. Сам. Тя цветя навсякъде. Магазинче с Свети Пио. Продават нещица. Това е Падре Пио. Той човек си ги прави. Да, тук е работилничка. Това е работилничка. Buongiorno! Come sta? Va bene, puoi fotografare. Можеш, вика, да снимаш да проверяеш. Грация! Le mani là, San Nicola ti saluta. Това е Сан Никола от Сан. Batti Che? le mani là, dove stai tu? Като плеснеш, и това почва да свири. Като плеснеш и започва да свири. Ау! Спати ле мани, вика, удали си ръцете, че почва да свири. Вижте какво е направено. Земното кълбо на бари. Това е за мене. Такива работилнички са само мои.
Изключително е. Много е красиво. Не знам дали се продава, не знам колко струва или тук си е за работилничката, обаче човека си прави подготовка за Коледа, още от сега. Не, това е моето. Това е със сигурност моето. Непременно ще си купиме нещо, защото заслужава. Мога да си остана в тази работилничка. Вижте какво става тук. Вижте. Това само се движи нагоре. С механизъм. И после слиза. Да, вече е край. Аз си оставам тук. Sepe, San Nicola, questo qua lungomare, vedi, Bari, Lampione. Това са типичните фенерите. Lungomare. Това ще си го сложа на ухата. Дани, идвам да живея в Бари. Сан Никола, моя светия. Светията на моретата, пазител на моретата, на моряците. В Италия е пазител и на други неща. Примерно, че е защитавал проститутките. В Гърция не се казва това. На български. Свети Николай Чудотворец, автор Церетели, 2003 година. Необикновено. Тая катедрала е половин православна и другата половина е католическа. Православната е отдолу, а католическата е построена отгоре. Сега ще се опитам да ви хвана тавана. Никола е заключено, защото Пише на руски. Посещения преустановят се във време богослужения. Значи има богослужение, чето каза, че след 10 минути ще отворят. Така че ще останем да видим мощите. След като сме тук, няма начин просто. Чувате ли музиката? Снимка пред катедралата 2018 година. Папа Франческо, от едната страна са православните, а от другата католиците. Което никъде го няма, само тук. Интересно. Площадчето пред Свети Николай, докато чакаме да отворят православната църква, да видим мощите. Службата е в края си. Тук са православните. Търгования. Там са мощите на Свети Никола. И сега ще отидем да се поклоним, особено аз, защото вие вече знаете защо. Причината е сериозна. Изпревариха ни 100 човека. Чакай, аз да те снимам тебе как слава. Имам чувство, че са рускини. За здраве. Ковчега и от другата страна. Това беше хора, това беше една от целите за идването в Бари. Точно за тая църква и за тия мощи. Специално на Свети Никола. Тръгваме. Стария град на Бари е разположено и Министерството на културата и на музеите. Да, то е едно и също. Ето го. Продължаваме. Кафенца, закусвални. Навсякъде, на всяка крачка. Много приятно. Навън продължава да духа адски. В момента видяхме през една арка какви са вълните в морето, обаче стария град на Бари е толкова затворен от тия големи сгради от къщи, че нищо не се чувства. И е пълно с туристи.
класическите врати, италианските. Всичко е отворено, хора. Някаква крепост. Дали някъде напред не съм я питала коя е. Но е огромна. Стария град също е огромен. Дани, коя е тази крепост? Кастело Свево. Замъкът Свево. В момента вътре има най-различни евенти. Има изложби, има разни галерии. И е много посещавано, културен център е направен това, този замък. Ей, туристите почват при бабичките да правят, да снимай сега това. Туристите там. Къде мислите, че ходи тая цялата опашка туристи? В една малка уличка. И сега ще разберете защо. Икономически подкрепят бари, а по-точно бабите на бари. Ще видите след малко. Опашка, надявам се ние да можем да се докоснем до тия баби, защото вижте за какво става реч. Ако може да се мине по уличката. Точно срещу крепостта. Къщи на местни. Нищо не е докоснато, нищо не е пипнато. Италианците си обичат автентичността. За сметка на много други народи. Яко туризъм. Средата на октомври. Португалия. Португалци са, да. Те нали си носят знаменца. Айде да изпреварим. Не, че натам няма други групи. Пълно е. Това е най-известната улица. Това е най-известната улица в Бари. Тя е уникална, само по себе, че тя баби, де ти правят пастата пред тебе и да те учат, ако искаш да опиташ, да направиш, да опиташ тестото, брашното. Всичко е произведено на ръка. Но, долу. Тук е най-известната бабичка. Има и без глутен. Това Нунция, сенца глутен. Нунция, трябва да се запознаем с Нунция. Значи, Лора. Нунция е госпожата, която виждате. Обаче в момента е на екскурзия в Сингапур и идва точно днес. Но явно днес няма да я видим, може би утре. Ако имаме време утре, може да минем през Нунция, да се запознаем с нея. Аз точно Нунция исках да видя. Сега ще намеря обаче друга бабичка. В случай, че не си дойде Нунция, да ви покажа как точно се приготвят тия неща на място. Не може да се минат туристи. Така. Намерих бабичка. И не е сезона, то много бабички тук вече са затворили. Ма те избиват рибата. Ето тестото. Тестото е от царевица, защото е жълто. Ето защо пастите са им без глутен. Има такава паста, на никой не може да попречи. Наследниците на бабичките, децата, внуците. Различни цветове, които ще си купиме да опитаме. Ще изчакаме госпожата да продаде и след това да започне да прави, за да видим как ги правят такива в такива формички. Бонджорно! Бонджорно! Саджа, опитай, тестото е така. Вчера, войно на ветеко. Виж сега как прави. Ето. Техника. Тия тук са оцветени с... Чакай. Рапа, чемпиони. Отвътре работилницата. Да. Ето внучката прави вътре. Подготвя. Бабата отвънка меси.
Не ме се приготвя формичките. Prendi mezzo chilo. Окей. Имаме и за ставрула, за децата, защото това е с домати. Questo è con rape, pomodoro. No, spinaci, Спанак. mele, barbabietola, vino, Оцветени са. Куркума. Аха, pesto di pasta. да. Окей. Добре. Какви са цените, Дани? 4 евро половин килограм домати. Така. Не хванахме най-разгорещения сезон, дето всичките бабички са тука. Обаче атмосферата я хванахме. Много интересно. Та тия бабички станали звезди с пастата. Когато нещо обичаш и което нещо знаеш да го правиш и това ти стане работа, това е най-хубавото. Това ви са за Нова година. Да, почват. От сега. Тая голичка е празна, слава Богу. Едно магазинче при Нино. За най-различни сирена отиваме да видим. От друг слава. Може ли? Ето го Нино. Nino, buongiorno, come sta? Buongiorno, come stai? Qualche notizia buona? Buonissima, adesso facciamo una pubblicità di questo. Grazie, molto gentil. Вижте, тук може да си избираш всичко. Има. Проблема е, че... Avete fatto tutto? Сега какво искам аз? Искам... Може това готово. Чакай да си избера сирен. Аз знаеш какво ти предлагам? Искам страчателла. И поркета ти предлагам. Е това. Как е на италиански искам? Волю. Io voglio stracciatella. Stracciatella. Stracciatella, eh? Porchetta secondo me. A questo mix come? Fantasia barese. Това е Specialità di Bari. специалитета на Бари, смесени неща. Добре, това. Facciamo anche questo. Io ho mangiato qui. Va bene. Сега хора ще се жертвам, просто не. Questo è molto buono, eh? Не може да не се опита. Facciamo in due. Uno in due, va bene? Това ще ми бъде яденето за днес. Не, наполовина да ни го трябва. Добре, защото много. Не, или после ще ядем още, само това. Ти какво ти Чакай, си, сега ще като сложа. да ме ядеш? Да, аз съм дошла тук да се подуя, обаче нищо. Guarda. Искам страчателла. Сам? Да. Само, не е нужно повече неща. Sì, sì, dai. Това е магазинче, което продава сирена, най-различни колбаси. Каквото мисли той. Quello che pensi che è И можеш и да си купиш за вкъщи, а можеш каквото искаш да ти сложат в хлебчето и да си го изядеш. И слагат и зехтин един момент. Аз съм го човека да го прави по негово усмотрение. Сложил ми каквото трябва, нещо качили доста черен пипер си сипат, ама нищо. Ставам италянка. Ще го разрежа на две, да си го поделим, че е големичко. Перфектно. Грация. Стела почна да говори на италиански, то вече много време. Отиваме да плащаме на жена му явно. Да. Това е семейен бизнес. Това е семейен бизнес. Cosa paga la signora? Направо велико. А той е захтин и бива рибата. Стария град, разбира се, излиза и на морето. Това не е една част. На пристанището. Опа! И някой ще ме сгази, със сигурност. С тия тротинетки излиза и на тая част на морето. Си е малко по-закрито от вятъра, защото ако увелича входа на пристанището, отвън, нали виждате какво става?
бурно море и много духа продължава да духа. Навсякъде места да може да седат туристите, да им е изглед. Площадчета, едно чудо. Вече си духа. Ето какво е морето. Моето любимо море. А там се вижда и пристанището на Бари. Търговското, товарното пристанище. От външната страна на Стария град. Пак площадче. Продължавам по следващата уличка. Те са безбройни бари. Стария град е доста голям. На уличка с колчета и светофарче. Може вече да ставам досадна, обаче празно място в Италия просто няма. От която и уличка да излезеш, все нещо интересно и нещо хубаво изкача. Тук какво е? Това е жилищна сграда. Защото нещо пише. Това е палацо, значи жилищна сграда. Окей. Така се казва. Да. Ката между стария и новия град. Старата и новата сграда. Пресичаме и отиваме по магазините. Това е вече друга част на Бари. Има зелено. Да видим и други неща, не само Стария град. Това е Вия Спарано, сега ще снима малко. Тук са повечето магазини, това е главната улица, като Витушка в София, нали? То има и други такива. Но тази е най-известната, Вия Спарано, и забива в ЖП гарата и забива в Стария град. От едната страна свързва ЖП гарата с Стария град. Да. Това е. Започват магазините. Ако намеря нещо интересно, ще ви го покажа. Гес. Започва Гес, H&M, долу е Бенетон. Ето кое е ловно. Да. Масовите марки е Зара малко по-долу. Ще влезе. Може и в Бенетон да влезе. То е най-хубавата сграда. Тук няма милионерска сграда. Ето там вижда се малко. Виж, е по-щастливо. Да. Има всичките марки са тук. Да. И скъпите. Да, и скъпи, и ефтини, и вериги. Впечатлението ми от веригите. Влизам в веригите, които ги има в Гърция, със сигурност, които ги има и в България. Дрехите не са едни и същи. Явно е, защото в Италия има друг стил. Италианците са по-стилни, италианките са по-стилни, затова и дрехите на веригите са по-стилни. Явно в зависимост от държавата. Иначе, като качество е същото и като цени са същите. Това е най-известната сграда на най-известната фамилия в Бари – Минкуци. Отдолу преди време е бил магазина на Бенетон, но в момента виждам, че е затворено.
Театро Петроцели. Това е един от най-известните театри в цяла Италия въобще. Нещо изключително е вътре в залите, но не може да се влезе тук така да се снима. Трябва да има постановка, трябва да има дрес-код, да си платил билетче и така нататък. По принцип, по цялата тази улица сградите са невероятни. Това са Мусолиновия стил, не ти казвам. Ето и едно Порше. И зад него... Много съм доволна от покупките. Цените са с една идея. Не, може би не. Цените не са по-различни от Гърция. Не са. Изобщо. Аз си мислех, че в Италия, понеже стандарта е друг, може би цените са по-различни, по-високи, обаче не. След статуята на коня започват институции, като примерно сивата сграда, която виждате в момента, е общината, кметството, данъчното, оранжево-червената сграда. Отсреща виждам обаче театър. Има и други институции по тая улица. Там в далечината също знамена. Това е. Тя обикаля, тя е точно отвън на Стария град. И разделя Стария град от магазините, от уличките с магазините. Сега къде отиваме? На моето любимо място. Дани ми беше обещала, че ще ме заведе и ме води. И аз ви каня с мене да го посетиме. Това е яхтеното пристанище. Университетското пристанище на Бари. Тренират за гребане. Има и тенисна корт. Спортни зали има, баскетболни игрища. Нали да не говорим за гребане? За гребане. Яхтите, за ветроходството. Вау! Тук отгоре са басейни. Това е моето място. Колко лодки има само? Какви лодки гърците, които ме гледат, могат да се насладат. От тази страна са старите. Състезателна лодка. Дървена ветроходна лодка. Много е хубаво, обаче иска страшна поддръжка целогодишно. Вече започват по-новите яхти. Бонджорно! И сухия док си в пристанището. Нещо много удобно. По-големички яхти. А какво виждате в момента? Не можете да се сетите. Площадка за хеликоптери, обозначена. Това е. Пристанището е огромно и много красиво. Лодки, мачти навсякъде. Грация. Бонджорно. Вау. Чао. А там горе са товарните кораби. Малко се вижда. Има голямо вълнение, понтона се клати, защото навънка времето хич не е хубаво. Последен кадър от пристанището на Бари. Външната страна на яхтното пристанище, то не е само яхтено, както се разбра. Италианците са изключително организирани на тая тема. Вътре в комплекса кефти да плуваш, кефти да гребеш, кефти ветроходство, каквото искаш. Имаш. И всичко е на едно място. Яхтите, които са в пристанището, много добре оградено, защитено. Не е нужно през зимата да се вадат на сух док. Не, че не е нужно, то си е нужно, но сухия док е на същото място, лесно, удобно. По-нататък е търговското пристанище, по-нататък е пристанището изобщо, пътническото, което си пътуват корабите. Това е 10 км дълго това пристанище. 10 км си е 10 км. Всичко изключително организирано. И вече се вижда открито море. Което е все още много бурно. Много е бурно. Много. Виж къде са бите хвърчилата и там отива.
е сградата, където се организират панаирите. От тук се влиза. Сега ще видим входа и това е изключително красива сграда. Абе, то какво ли не е красиво? Лунгомарето е много красиво. Ето да снимам тук. Делото. Поне 2-3 метра вълни влизат до града. Вече сме по кварталите. Новичък квартал, до морето, има си градски плажове, има си спортове. Оттам направо на морето. Кварталите на Бари. Има пътека за колездачи по средата, пешеходната пътека и веднага вдясно плажа, който сега ще видите какво правят на този плаж, когато духа. Не, колко е притишо. Да, този плаж колко е огромен. Правиме впечатление, че има оградено местенце специално за тия неща, за да не влиза много голяма вълна. Нека ми се порадваме. Вау! Толкова ме кефи това иска. Я да видим какво ще направи. Са ти колко има кеф. Да, човек е инвалид, обаче си го кара. Защото така на интервюто треньорите не казаха, че дори инвалиди карат. Не, уникално. Ето, Бари, хора, Бари. Това е. Италианците са... Просто всичко си направили тия хора. Та мацка как излете. Те са тия рибарски гърчи. Градче сме в момента. Джовинацо. До Бари, Джовинацо. И тук я готвят много готвено. И се разхождаме. Седнем и на едно барче. Това е Стария тук има град, пристанище, има Стар град. То всички италиански градове има и Стар град. Който това е хубавото на Италия. Че винаги има и Стар град. А къщите ми правят впечатление, че са от бял камък и зелени кепенци. Да, тук са зелени. Да, тук са само зелени кепенци. Джовинацо. Жовинус. Това е Феличе. Феличе е на 80 и кусур години и е много як и много... Много готин. И говори гръцки. И говори гръцки, си говори Парли и греко, разказва. легич. И ни черпи сладко. Аперол сприц. И аперол сприц. А той си пие кафенце. Но то е много Феличе, готин. на здраве. Салуте. Салуте. Яшо. Яшо. Тръгваме си от това градче и забелязвам, че има много стари хора. Те са столетници. Феличе не беше случайен. Някъде сме се запознали тук по площада. Не. Създали се познават вече от 20 години. Да. И най-случайно го видяхме на площада и тя го извика. Та от Феличе е земеделец и има ли са? Те продължават майче да имат. Имат. Желатария. Да, тя. Сладолет. Сладоледа джиница и фабрика за сладолет. От 200 години. Да, от 200 години. От дядо му още. Защото той е на 80, баща му и от дядо. Да, а кой беше на 103? Чичо му, който още е жив, а дядо му, баща му е починал на 102. А баща му починал на 102, да.
Да, тук са столетници. Та от Феличе разбрах, че тук си е все още гръцка зона и те се чувстват гърци. Да. И даже ми каза за едно градче, което се казва Калимера. И другото дето беше си говорят на гръцки все още. Парче от Гърция преведено. Да, едно парче Вете в Саленто. В Саленто. И още си говорят гръцки. Зоната на Леч. Аз съм ги чела всичките тия работи, обаче трябваше да ми ги каже италянец, за да съм сигурна, че е така. Това е много интересно неща ни разказва. Защото друго да четеш от интернета, друго да се срещнеш с италянец и да ти разкаже точно какви са нещата. И неговия съвет беше: живейте всеки ден, защото много бързо ще остареете. И той каза, ако сега можех да се върна млади години, така бързо се завръщам назад. Веднага. А той е пътувал. Има много спомени. И само спомените са му останали. И това е най-важното. Това беше Феличе, а това беше градчето Човинацо. Автокъща голямо. Метро. Влак. Почва гръцкия квартал. Квартиера Греко. И от двете страни на улицата, чак до морето. Това е квартал на бари. Да, виж, стоят много нови, но старите сгради си гръцки, на гърци си живеят. Не знам дали се вижда толкова добре през нощта. Тук имаше едни фабрики, дето майка му, баща му, Джани са работили фабрики за акумулаторни батерии. Те така са дошли тук в Бари, на работа в тия заводи. Ясно и за това от тогава. Да, преди да се родят децата. Ясно. Това е втори, но Давио. Да. Ало. Уй се горе. Хора, искам да ви покажа една италианска къща на заможни хора. Как живеят в Италия, какви са им къщите. Много исках да вляза и аз. Собственичката гледа котката на Дани. Живеят в един квартал на бари. Не е като гръцките, защото исках да видя дали е като гръцките. Не, нищо общо. Сега вече хората тук са интелигентни, учени, и затова имат толкова много книги. Те са вече пенсионери, разбира се. Но така е. Една богата къща в Италия. Да снимам навсякъде, разбира се, защото не е приятно. Въпреки че жената разреши, сега не искам да влизам по спалните. Но горе-долу да получите някаква представа. Имат си гаражче хората, страшно много дървета. Това е вилна зона, разбира се. Цветя. Имат и градинка. Котки страшно много. Навънка поне 20-30 хранат. Ето. И задната градина. Пак котка там. С дръвчета. Това басейн. И басейна, който вече е покрит за зимата.
Някакво огромно старо дърво, което е рязано. Много ми харесва този квартал на Бари. И това е. Къщите са до 2 етажа. Колко е готно стоят цветя, ама те ги поддържат. Ами да, не, те всичките италианци си имат цветя. И там котка. Чао, Бари! Тръгваме си. Пристанище Бари. Огромно е. На кораба се. На кораба сме. Този път пътуваме. Не. Този път пътуваме с турска фирма. И ето такъв е кораба. Много комфортен, огромен. От Бари до Игуменица. Каютката е малко смотана, ама нищо. Понася се. Всичко има. Барчета, ресторанти и даже един тук, където ни помогна, да го питахме за неща, ни каза, моля ви се, вземете си нещо за пиене, си качете на 10-я. Сега ще видим да видим какво става на 10-я. Защо такава препоръка? Това ще се пие 2 аперолчета. Не, трябва видео. Зоната за пушене. Има вътрешна зона за пушачи. Ай се излиза навън за пушачи. Той е огромен, бе. Отиваме на 10. Отиваме на 10, а иначе ние сме на 8-я, там ни е каютката. Ама каютката после... има и... Детски кът, да. Това е фришоп. Аз ще си купувам. Фришоп ли? Да, като отворят. В 9 отварят, в 12 работи. Но като отворят, ще си купа парфюм, защото имаме нужда. Добре, що имаш нужда от парфюм, купи си парфюм. И шоколадите. Да. Ето не най-различно. Бара работи през цялата нощ. Това ми обясни човек, че бара работи цялата нощ. На Суперфаст не се затварят. Айде да видим ресторанта, да се ориентираме първо в този кораб. Рецепцията показва. Рецепцията е тук. И отиваме да видим ресторанта. Какво готвят. И ресторанта работи до много късно. Това обясниха. И е доста голям вече, хората вечерят. Те готвят много вкусни, хубави неща, салат, всичко. Има едно чудо салати. Не, готвим на 6 ден. Даже са така, салати, плодове. Да, хората ядат. Окей. Каютката е това. Няма нищо особено. Огледалце. 2 легла с една картина. Има и други 2 легла. Койки, които на нас не трябва. По принцип се събират 4 човека. И това е. И банята. Ние се взехме по един аперол с Дани. Така започва вечерта, защото е 7:30, 8 без нещо вече. И отиваме отвън да пейнем коктейлчето, да погледаме какво става навънка на пристанището. 2 часа сме били и сме чакали. Кукле, ти ще горе. Ти идва само. Кубините, може би вече трябва да сме тръгнали, аз не съм усетила. Сега ще видим. Не сме. Закъснява тръгването. Много чуда още влизат. Още товарят. Дани! Аз не си взех якето от колата. Знам. Да, още товарят. Това е 10-ти етаж.